Следващият ни гост е Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Поканихме го, защото Асоциацията на българските работодатели се срещат с представители на партии и коалиции. Здравейте! Разбирате, здравейте, че сами, че естеството е такова, че нямаме право да... Не е хубаво и не е редно да споменаваме партии, с кои сте се срещнали, кой какво обещава, или да коментираме конкретни техни платформи. Не е коректно. Затова по-скоро да какво иска и какво очаква бизнеса, от какво има нужда наистина при следващото управление, когато и да било то. Също може би трябва да направим уточнението, че аз не съм кандидат. Разбира се, листа, вие сте извън тази форма. И че не е платена формата, не ми плащате за това, което ще говоря. Нуждите на бизнеса са сериозни. Те са формулирани в най-различни документи. Но това, което работодателите направиха още в началото на тази година, Асоциацията на организациите на българските работодатели се събра, изчисти своите приоритети, подготви списък от предложения, които да бъдат приемливи за всички организации. Това не е толкова трудно между работодателите, защото проблемите, които притискат всички, лесно се извличат от действителността. Това са на първо място средата, административната. Това ли най-много тежи на бизнеса? Тромава администрация? Трудно ми това е да кажа кое, но това значи е едно от най-сериозните неща. И то е причина за това не всеки да се съгласява и да започва предприемачески действия в България, независимо бил той българин или чужденец. Доста страни напреднаха с административното обслужване. Има водещи страни, старите демокрации, те също по някакъв начин са уредили нещата. Ние изостанахме. Години вече се говори, години вече се харчат огромни средства за електронно правителство. Нямаме съществен напредък. Тогава, когато успеем да прекъснем връзката между чиновника и нуждаещия се от някаква административна услуга, било то гражданин или фирма, ще се говори в България или за България по-малко като страна с сериозни корупционни нива. Добре, обаче големият разговор, който ще трябва да водят бъдещите управляващи, е как да оздравее икономиката след това, което се случва сега, след тази пандемия. Може би първо обаче трябва да си дадем сметка, добре ли сме сега, как стоим? И случи ли се онази поркоби, които се казваха от икономистите в началото на тази пандемия, че ще си счупим икономиката? Много са малко бизнесите, които дадоха ръст в сегашната ситуация. Това са главно от IT сектора, това са в хранителните стоки, защото хората започнаха да пазаруват повече и за вкъщи да се запасяват в известни периоди. Но всички останали няма незасегнат сектор от икономиката. И хубавото на пазарната икономика е, че тя сама намира пътя, като се очиства от онези фирми, които не са управлявани добре, от онези фирми, които са и някои фирми продължават да чакат на подаяние от държавата, а не се постараят да станат по-дигитализирани, не се постараят да търсят да се диверсифицират. Междувременно цяла година имаше, като се вижда, че един сектор не работи, не можеш да настояваш да останеш там, като например панерите и изложенията трябва да намериш някакъв друг, защото се вижда, че скоро няма да има такива масови сцени. Има поне още 6 месеца до някакво ниво на вакциниране. Това няма да се случи. Междувременно трябва да се търсят начини за тази фирма да започне работа в друг сектор или да уплътни времето на своите служители с такива неща. На помощи не бива само да се разчита, защото това е временно. Да не коментираме мерките, които бяха много, но всичките имаха зависимост от администрацията отново. Тя си ги направи така, че да може да кандидатстваш, да може да чакаш да бъдеш одобрен, да може да чакаш да ти изпратят парите. Въобще неща, вместо да занимаваш с креативна дейност и да търсиш нови начини за изкарване на пари. Тоест кризата като една възможност.
за бизнес. Сред мерките, защото не бива да критикуваме всички мерки, сред мерките, които наистина имаха пазарен характер, това е отлагането, например, на плащанията по кредитите на фирмите за известен период от време, на плащанията на лихвите, които се дължат по получените кредити, но това е пазарна мярка, защото фирмата, която е задлъжнява с такива кредити, тя мисли междувременно, че тия кредити ще трябва да ги плаща. Той, на който му се дават пари и това е грант, въобще не мисли, че трябва да ги връща и като така не се притеснява дали ще могат работниците му след това отново да започнат или няма да започнат работа. Ние имаме такива доста примери и в туристическия сектор. За мен е фирми, които в периода, в който беше разрешено да се отворят ресторантите и не ги отвориха, беше изгубено време за тия фирми. Ема добре, ето сега днес отново говорим за затваряне на бизнеси. Това е така, но едно е да затвориш голям ресторант или голям хотел, друго е да затвориш един малък бизнес. Трябва всяка една възможност да се използва от уния предприемачи, които смятат да останат на пазара. Добре, днес излезе с една статистика, че икономиката ни се свива с 4,2%. Аз си спомняме, че лошите прогнози бяха за около 3%. Ами, българите доста преживяха. През кой може да ни издърпи? Голямо чистилище беше самия преход. Ако сравниме финансите и ситуацията с 1996-1997 година, сегашното ни положение е цветущо. Нали? Тоест, българския бизнес е минал през сериозни изпитания. Той не се плаши лесно, но това не значи, че ние не трябва да търсим начини за неговото улесняване, за лесното влизане в бизнеса и за лесното излизане от бизнеса. Да не говорим за това, сега казваме, ще се закриват предприятия, ще се затварят. Процедурите са 6 месеца, една година, свързани с огромни разходи и ние ще чакаме да се очисти пазар от фирми, които на практика не функционират и не могат вече да действат, защото са задлъжняли или бизнеса им няма перспективи за развитие. Прави впечатление, че не само вие работодателите разговаряте с различни политически формации в момента. Чухме, че и синдикатите го правят същото. Обаче не сте заедно. Толкова ли не може да си намерите общата дума с синдикатите? Вече ми беше зададен този въпрос и това не е вярно. Че не кое може, не е вярно? Че не може да намерим общи... Защо заедно тогава не сте в тези разговори? Защото нашите крещящи проблеми са едни, тяхните крещящи или първостепенни приоритети са други, но ние имаме тристранно споразумение, което е подписано от всички синдикати национално представители и от всички национално представители на работодателски организации. И то е в ръцете на правителството, което също го е припознало, само че не се случват нещата. Добре, финал на нашия разговор с една дума. Какво очаквате от следващото управление? От следващото управление очакваме да провери защо България в определени класации е назад и да изправи тези недостатъци. Цветан Симеонов, председател на Българската търговско-промишлена палата. Благодаря за този разговор. Така се разделяме. До утре, веднага след новините в 18.